Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Може да ни слушате и на честотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте първо кои са темите, които ще коментираме тази вечер. Що е то интимна връзка? Как законодателят да въведе ясна дефиниция и колко ще помогне промяната на жертвите на насилие? Коментар на Катя Кръстанова от фондация Animus. И още, по-строги санкции за лека и средна телесна повреда прие правната комисия с изменения в наказателния кодекс. Трябва ли наистина пробацията да отпада в някои случаи? Разговор с Ценка Джонева, началник сектор пробация в главна дирекция изпълнение на наказанията. Правната комисия буквално преди часове гласува интимната връзка да е обстоятелство, при което може да настъпи домашно насилие, макар текстовете вече веднъж да бяха предлагани, сега по всичко личи, че този път ще минат в парламента. Заради натиска на недоволството или заради необходимостта, предстои да разберем. Анализа на всичко това, случило се днес в правната комисия, правим сега с Катя Кръстанова от фондация Animus. Здравейте, госпожо Кръстанова. Здравейте. Чухте какво казаха депутатите, завишиха и наказанията в наказателния кодекс за средна и лека телесна повреда. Реално какво ще се промени, ако тези текстове влязат в сила? За съжаление, относно това, какъв ще е ефектът от промяна на наказанията, не бих могла да преценим на резултата. Но вероятно по отношение на интимната връзка бихме могли да кажем нещо по-конкретно. И това е, че ще бъдат обхванати случаите, които до момента не са в закона за защита от домашно насилие, както последният трагичен случай с момичето от Стара Загора, случай, че тя се беше обърнала за защита към съда веднага по закона за защита от домашно насилие, тя би могла да ще може да получи ограничителна заповед, както и други трагични случаи, които се случиха през последните месеци, също ще бъдат вече в обхвата на закона. Така че практически това означава разширяване на защитата към още един кръг жертви на насилие, основано на пола, които до момента не бяха в закона за защита от домашно насилие. Това със сигурност означава още хора, които ще получат закрила. Дали обаче не е по-добре да се търсят мерки, които да дават закрила на жертвите, да има достатъчно приюти в страната, в които тези хора биха могли да намерят не само подслонно и сигурност, и разбира се да има по-добра работа, по-ефективна с хората, които са насилници, за да се вижда и по някакъв начин от обществото, че държавата прави стъпки в тази посока, макар и в посока само на превенция. Не може едното да изключва другото. Всички тези мерки са съвкупно необходими, за да се промени ситуацията с домашното насилие. Разбира се, че увеличаване на подслоните за жертви на домашно насилие е задължително. Има сериозен проблем с отсъствието на такива услуги в много големи региони на страната. Имаме големи надежди към очакванията да се въведе националната карта за социални услуги, по закона за социалните услуги. Там във всяка административна област да бъде разписан нов подслон там, където няма. Така че това е една мярка, която очакваме да бъде предприета. Тя няма да се случи бързо през. Чувате ли ме, госпожа Кръстанова, или се разпадна връзката? Ще се случи по-скоро през закона за социалните услуги. Колкото до програмите за извършители, там, за съжаление, нещата са изключително зле, тъй като няма на този етап възможност за дълго финансиране на тези услуги. Те в момента работят по 4 месеца, тъй като така е структурирана програмата по закона за защита от домашно насилие и конкурсът се обявява много късно. И съответно имаме по 4 месеца програма за извършителите. Да. Сега, доколко обаче по-високите наказания в наказателния кодекс, към които вървят депутатите, също ще имат желания ефект по-скоро да вършат, да имат ролята на превенция, за да нямаме толкова случаи на домашно насилие. Струва ли ви се, че с завишаването на наказанията случаите ще станат по-малко? За съжаление, за това не мога да се изкажа, тъй като
огромния брой жертви на домашно насилие изобщо не стига до наказателен процес. Те се възползват основно от Закона за защита от домашно насилие, по-скоро за да прекратят, за да се разделят, за да преосмислят отношенията, евентуално да си коригират функционирането и жертвите и извършителите, за да останат заедно. Но в дългосрочен план много малък процент от жертвите на домашно насилие стигат до наказателно преследване за преживяното от тях домашно насилие. Мислите ли... Това скоро би касаело вероятно онези хора. Да. Мислите ли, че промените, които от днес депутатите извънредно и някак скоростно гледат, всъщност са, как да кажа, предложени, написани по правилния начин, имаше редица забележки от юридическата общност, че има още какво да се поправи в тези текстове, да се дошлифоват. Крие ли рискове това бързане и също така писането на закони заради частен случай? Намирам, че в никакъв случай темата за интимната връзка не е заради частния случай. Темата за този тип случаи на насилие основано на пола, при които нямаме съжителство, брак и роднински отношения, но имаме интимна връзка, емоционално обвързваща двете страни, е много отдавна поставена и нека да напомним, че миналата година законопроектът е готов в Министерство на правосъдието на 8 април, беше завършен с интимната връзка вътре в текста на законопроекта за изменение на Закон за защита от домашно насилие, така че това не е много. Дали този текст е достатъчно съвършен, все пак ще кажат юристите, аз съм убедена, че между първо и второ четене той ще бъде прецизиран. Колкото до въпроса за наказанията, там ми се струва наистина, че трябва малко по-сериозно и по-дълго обсъждане, преди да се... Да, въпросът е наистина с прецизирането на тази дефиниция за интимната връзка. Казвам го, защото днес отново чух, макар и правосъдния министър да призова да не бъде търсена причина за един друг дебат, свързан с Истанбулската конвенция и проведения, които имаше около нея. Имате ли опасения, че сега отново с отварянето на темата и покрай търсенето на това как точно да бъде описано какво е това интимна връзка, отново тези страхове на хората биха могли да бъдат една основа за разговор встрани от същността? Сигурно се надявам да не се случи така. Освен това, не е необходимо единствено само Истанбулската конвенция да бъде търсена като възможност за търсене на формулировки. Има достатъчно други международни актове, с които биха могли да бъдат съотнесени дефинициите и да бъде направена една по-прецизна дефиниция относно интимната връзка. А иначе трябва с темата за Истанбулската конвенция винаги може да се практикува, стига да има желание за дезинформация. Така че аз не мисля, че това е повод конкретен. Винаги може да се намери. Да, но казвате, стига да има желание за дезинформация. Струва ли ви се, че това е начин, през който с заиграването с страхове, с пускането на фалшиви новини, да бъде направен отново опит тези текстове да не минат? Не вярвам да се случи това повторно, тъй като аз обикалям страната, водя изключително много обучени срещи. През тази година съм била почти във всички административни области на страната. И смея да кажа, че професионалистите, поне хората, които наистина се занимават с тези теми, отдавна са наясно с същността на проблема, както с проблема за домашното насилие, така и това, що е то социална роля на пола, за разлика от биологичния пол. Така че аз не мисля, че вече от тук насетне е възможно това да се случи. Намирам, че в обществото има вече достатъчна информация и хората могат да се ориентират. Скептична съм, че може да се заиграе по същия начин, както преди 5 години. Както преди време. А понеже започнахме този разговор с някакъв анализ на ситуацията в Стара Загора, за съжаление днес чета още няколко много фрапиращи случаи, един от които и с бременна жена станала жертва на насилие. Какво ви казва всичко това? Трябваше ли да се случи това в Стара Загора по начина, по който го видяхме, за да се отпуши някак всичко това като проблематика? И сега очаквате ли лавина от сигнали? Дали щеше да бъде в Стара Загора, в Видин, в Кърджалийско, където се е самоубила жена жертва на домашно насилие, рано или късно ситуацията неизбежно щеше да се взриви.
тъй като подминаването на случаи на домашно насилие, насилие основано на пола, натрупва огромно разочарование и гняв у жените, от страдалите лица, но и всички останали в обществото. И това е неизбежен резултат. Просто сега се случи по повод на този случай. Въпрос на време беше то да стане. И не мисля, че тези случаи, които излязаха в медиите, излизат всеки ден, са нещо различно от това, което ние всеки ден виждаме. В Animus влизат седмично в услугите на Animus не по-малко от 5-7 случая нови. И ежедневно, мимоходом, имаме и други. Отделно са случаите, които влизат на горещата телефонна линия, които са там анонимно консултиране без други последствия от тези случаи. Обем е изключително голям и аз не намирам някакво очакване, което в резултат на този случай да увеличи броя на случаите, поне при нас. Вероятно в други региони на страната, където няма подкрепа на жертвите, където жертвите са мълчали много повече, като е Видин, защото във Видин няма за жени жертва на насилие. Да. Ще се отприщат и ще излезат и нови случаи, хората ще бъдат насърчени. Но в местата, където има услуги, мисля, че няма да има чак толкова различен ефект от получаване на бъде. Благодаря ви много за това участие, Катя Кръстанова от Фондация Animus, за прочита на това, което се случи днес в Правната комисия, гласуваните нови текстове, които казват по-високи наказания за средна и лека телесна повреда, премахването на пробацията и път към това интимната връзка да бъде също ситуация, в която да бъде разпознавано и домашното насилие. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. По-строги санкции за лека и средна телесна повреда прие Правната комисия с изменения в наказателния кодекс. Трябва ли наистина пробацията да отпада в някои случаи? Разговор с Ценка Джонева, началник сектор пробация в Главна дирекция изпълнение на наказанията.